Чрез словото на Господ станаха небесата, и чрез дишането на устата му цялото им множество. Устата на праведния приказва за мъдрост, и езикът му говори правосъдие. И не отнемай съвсем словото на истината от устата ми, защото се надявах на твоите съдби. Законът на твоите уста е за мене по-желателен от 1000 злато и сребро. Съживи ме според милосърдието си, така ще пазя свидетелството на твоите уста. Колко са сладки на вкус ми твоите думи, да. Посладки от мед в устата ми. Приеми, моля ти се, Господи, доброволните приноси на устата ми и научи ме на съдбите си. Защото Господ дава мъдрост, и с устата му излизат знание и разум. Отмахни от себе си опърничави уста и отдалечи от себе си развратени устни. Устата на праведния са извор на живот. От плода на устата си човек се насища с добрини. Който пази устата си, опазва душата си, а който отваря широко устните си ще погине. От отговора на устата си човек изпитва радост, и дума на време казана, колко е добра. От плодовете на устата на човека ще се насити коремът му, от произведението на устните си човек ще се насити. Отваряй устата си за безгласния, за делото на всички, които загиват. Отваряй устата си, съди справедливо. И раздавай правосъдие на сироемаха и немотния. Думите и с устата на мъдрия са благодатни. Езикът на праведния е избрано сребро. И с устата на праведния блика мъдрост, а лъжливият език ще се отреже. Устните, които говорят истината, ще се утвърдят за винаги, а лъжливият език ще трае за минута. Езикът на мъдрите изказа знание. Смърт и живот има в силата на езика, и уния, които го обичат, ще ядат плодовете му. Придобиването на съкровища с лъжлив език е преходна пара, които ги търсят смърт. Който въздържа устата си и езика си опазва душата си от смущения. Нека те хвали друг, а не твоите уста, чужд, а не твоите устни. Пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене. Господи, постави стража на устата ми, пази вратата на устните ми. В устните на разумния се намира мъдрост. В многото говорене грехът е неизбежен, но който въздържа устните си е разумен. Лъжливите устни са мерзост, Господу, а уния, които постъпват вярно, са приятни нему. Който пази устата си, опазва душата си, а който отваря широко устните си ще погине. Сърцето на мъдрия вразумява устата му и притуря знание в устните му. По-добър е сироемахът, който ходи в непорочността си, отколкото оня, който е с извратени устния при това безумен. Има злато и изобилие драгоценни камъни, но устните на знанието са скъпоценно украшение. Думите и с устата на мъдрия са благодатни. Господните думи са чисти думи, като сребро претопено в пещ от пръст пречистено 7 пъти. Който щади думите си е умен, и търпеливият човек е благоразумен. Думите и с устата на човека са като дълбоки води, и изворът на мъдростта е като поток. Предай сърцето си на поука и ушите си към думи на знание. Не прибързвай с устата си, нито да бърза сърцето ти да произнася думи пред Бога, защото Бог е на небесата, а ти на земята, затова нека бъдат думите ти малко. Амин.